Добър вечер на 27 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. Областната дирекция на МВР в Пазарджик беше отличена на 10-те годишни награди на Българската браншова асоциация Път на безопасност. Пазарджишката областна дирекция е отличена в категорията Институция с голям принос в пътната безопасност през 2019 година. Наградата е връчена на главен инспектор Асен Гешев, който оглавява сектор Пътна полиция и е признание за всички униформени служители от отдел Охранителна полиция при дирекцията в областния град и районните управления в Пазарджик, Пещера, Панагюрище, Септември и Велинград. Къщичка за книги е поставена и в село Левски. Мини-библиотеката бе предоставена на кметството от Асарел Мадет по инициатива на арт-клуб Асарел. Припомняме, че подобни къщички, изработени от кърджалийския майстор Богдан Мавродинов и декорирани от дъщеря му Елица, има вече в Панагюрище, Панагюрски колони и Оборище. Пенсионерът шахматист Георги Стрелков от град Пирдоп направи най-голямото до този момент лично финансово дарение, постъпвало по сметките на шахматен клуб Оборище за развитието на шахмата в община Панагюрище. Желанието му е финансово да подпомогне провеждането на коледния турнир по шахмат, в който ще участват над 30 деца от общината, а желащите да участват са повече от предварително обявената квота за 50 състезатели. Общинският съвет в Стрелча и местната структура на БЧК на вечерието на Коледа организират благотворителна акция за набиране на хранителни продукти от първа необходимост. Тя ще се проведе в периода 1-20 декември. Събраните продукти ще бъдат разпределени и дарени на всички нуждаещи се хора от община Стрелча. От 29 ноември до 20 декември Центъра за обществена подкрепа Зора в Панагюрище традиционно организира работилница на Дядо Коледа за деца от 1 до 8 клас. Изработените играчки ще бъдат предоставени на БЧК и БМЧК за ежегодния благотворителен коледен базар. От областно пътно управление припомня, че движението по пътя Панагюрски колонии Панагюрище в района на 75 км трябва да се осъществява с повишено внимание поради пропадане на част от банкета. Движението в участъка е регулирано с пътни знаци. Това беше по-важното от 27 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.